7 и анонимен изрод. Кажи здрасти. Здрасти! Да, ето чувствах ги. Днес ще играем в Five Nights at Freddy's и истината е, че няма да играем, ами намерих един хак. Грешка до чит код. Значи, не иска да кажа логин. Ще ви кажа само. Логин и както и в един часа също като го натиснете, ще ви свърши нощта. Веднага ще стане на 6 часа. И сега ще видите как става. Така, почнахме ли? Още малко. Ето, почнах. Добре. Сега почнах Си, Ди и плюса, който е в тази дясно от клавиатурата ви. И виж какво стане. Нещо за получава, сега ще го направя с втората нощ. Ма аз играя демото, така да сега ще ми спиш, че съм победил. Така. Вилито много знае. Да, нали? Ето си, G, плюс. И пак само. Това нещо ми просто го открих, без да искам като да стане пътче, защото измервах като ми джъмскер на Фреди.